Здравейте, днес ще ви покажа новото клипче. Моите колекции от магнити, лакове и книги. И нека да започнем. Ще започнем с магнитите. Ето първият ми магнит, чехличка с термометър. Ето магнит. Втория е от копривчица. Ето името и тук така. Работите. Ходихме на екскурзия и реших да си го вземам. Това е от Созопол. Съседката ни беше ходила там и взе този магнит, защото ние много имаме, но другите вече им паднаха това тук и изхвърлихме. Това е Земенски манастир, като бях на екскурзия и си го купих. Ето това е Атина. Бяхме там и си купихме. Не знам просто точно кое е Атина ли е. Това е Егина. Да, това е Егина, а това е Атина. Ето Егина. Тук. Китен. Ходихме на море там. Барни. От магнитчетата ги спечелих. И ето този смешен с маймуна магнит. И Данонино. Русе. Пак Данонино. Оряхово. България Копривчица. Ето 2 лева. Се вижда. И предпоследния е Копривчица България, само че това е от сестра ми, беше тя там. И това е пак от Копривчица, само че от мене. Ето го. И това беше от магнитите. Нека да започнем сега с лаковете. Първия лак е този. Номер, тук си пише 18, малко не се вижда от камерата, сега ще я поправя. Оп. Ето 18 номер. Като за кожата ми е. Ето този сребрист лак. Номер 3, мисля, че е. Не се вижда. Безцветен лак е 20 номер. Ето пак този е 26 е. Ето и този страхотен розов лак. Номер 21. И този лак, който нещо камерата. Ето и този лак, розов е. Не знам защо се вижда така. Ето, розов е електриково. Изглежда на оранжево на камерата. Не знам защо. Трябва да си оправя, но не пише номер. Ето черен лак. Номер 11. Син лак. Номер 137. Ами тук не се вижда. Лилав е. Много тъмно. И това беше от луковете. Сега нека да почнем с книгите. Така. Първата книга е Чернишка от Емил Станев. Ето. Приказките вечни от братя Грим. Тя ми е много стара. Ян на луната. Тази ми беше много интересна. Ето и стихотворение на Петко Славейков, което бяха много хубави и даже го приписах. Тук диктовки, не е книжка, но беше в книгите ми. Ето, спечелих я от едно там за книги. Бюфетче, я спечелих от там. Томболи. От Ангел Караличев, Златното перо.
Майстор на приказките, Езоп басни. Ето. Езоп басни от приятелката ми. Това е букче. Гланчево букче, да. Деца играят навън, което беше интересна книга от Георги Данаилов. Ето. Не всичките книги съм ги изчела. Остават ми още да изчета. Деца играят навън, да. И басни от моята приятелка Рая Митрева. Рая Митрева и ще ви излезе едно момиче с розова блузка и очила. Малко ми остава от тия басни. И друго, ето, Тошко африкански, Ангел Кириличев. И стихотворенията ми остават малко и както малко ми остава и да препиша. Това беше от мен. Благодаря, че ме гледахте. Абонирайте се с мен. Довиждане!